какво става с бизнеса, какво става с мерките. 10% в началото, може би, на кредитният портфел. Аз си направих един експеримент много в началото, точно в началото на кризата, да се обада в една банка, в която имам кредит, да ги питам, мога ли да си разсрочи. Те ми казаха, да, разбира се, няма проблеми, платете една такса тук. Такса по време на кризата вече, да ви разгледаме документите и ако може. Не знам сега дали вече има такси или няма. Относно бизнеса, имаме вече две мерки 60 на 40. Едната е за бизнеса, която знаете 60 на 40, в която са кандидатствали основно и първите бенефициенти бяха футболни отбори, Център за градска мобилност, казина, в които добавената стойност за икономиката не е толкова голяма, но вече отскоро имаме и друга мярка 60 на 40, която е в физическите лица. За физическите лица тази мярка, която е до 4500 лева. Така малко с шеговито от 100 кандидатствали, 60 са одобрени и 40 не са одобрени. И именно заради тази мярка в момента правителството и свет на лампичката, за жалост, чака след 3 месеца, че има нещо нередно и че ще трябва да променят условията за кандидатстване, за да могат именно да се възползват максимален брой хора. Но мисля, че каквото и да говорим, мерките закъсняха. Най-лошото обаче, че не виждаме никаква промяна. Ето днес отново възстановяват някакви мерки, дано да не сме лоши пророци, но могат и да възстановят и някои други забрани. Както знаем, лятото, освен за заведенията, за никой друг бизнес не е силен сезона. Именно може още март месец в началото и с добрите практики от европейските държави най-малкото да се поемат осигуровките на бизнеса, да се поемат социалните плащания, да се поемат здравните осигуровки, да се поемат минималната заплата и другото, което е да разсрочат или да се разсрочат тези осигуровки или да бъдат платени в бъдещ период. Както, разбира се, и данък печалба, който можеше да се направи, давам пример с Гърция, мисля, че там е, ако сега в момента го платиш данък печалба, получавате 25% отстъпка. Защото сега в България беше отложен един вид датата, на която крайният срок, в който трябва да бъдат представени от една страна отчетите годишните, от друга страна плащането. Точно така. Това беше направено с идеята, че в бизнеса ще останат пари до сега, нали, до 1 юли. Точно така. И оставаме в летния сезон. Който летен сезон, както преди малко казах, освен за заведенията, дай Боже тази година и за тях да е добре, защото те наистина бяха засегнати. За много бизнеси летния сезон не е силен. Дори има бизнеси, които затварят лятото. По един месец излизат и можеше да се направи до септември, до октомври, до ноември или спрямо икономическата конюнктура, която е. Да не говорим за мерките, които въпросите 500 милиона, които са насочени към бизнеса, в които има 0 лева усвоени. Да не говорим за момента тези програмата 60 на 40, в която има около 80-90 милиона. Може и да са вече 100 усвоени. От единия милиард. От единия милиард имаме 500 милиона за бизнеса, което има 0 усвоени и тази за безвъзмездната помощ, която има около 80 милиона усвоени. Като говорим за усвоените пари и изобщо за това, което остава като разполагаеми средства в бизнеса, какво означава това, че само 10% от кредитния портфел на банките е бил разсрочен, като освен това в тази публикация на Вестник Сега се казва и нещо много интересно, че времето, през което не се плащат кредитите, също се начислява лихвата. Точно така. Начислява се. Какво значи? Може би това са решения на бизнеса, може би някакви утежняващи фактори има и тук направихме другото, което оставихме банките сами да избират кой да бъде допустим и кой да бъде разсрочен. Не, точно така, защото по принцип имаше общо европейски банкови изисквания, които бяха трансформирани чрез БНБ в указания към българските банки. Но все още има, банките могат да изберат кой да бъде разсрочен, кой не и така, и кой да си плаща. Може Тоест, да се няма наложи, автоматизъм. Няма. Може да се направи централно мораториум или за отлагане, или за разсрочване за абсолютно всички, защото аршина в момента, както виждате, икономиката в цял свят почти никой не е. Не му върви бизнес. Не знам дали чухте общо взето за американските икономисти или поне за една част от тях, както утре ще говорим с Фори Караджов. Кризата завършва преди да е започнала в Съединените щати, именно защото се изсипва огромна ликвидност, пари, Федералния резерв, печатан точно в България, така. Обаче и в Европа това не е така. По-скоро в България. В България не е така. В Америка нещо, което между другото не стигна чак толкова като информация, там се наляха почти веднага
пари за тези, които остават без работа, за бизнеса. Големите компании веднага бяха въведени политики, които да облагодетелстват тези, които си губят работа и да бъдат дългосрочно, но абсолютно всичко това беше насочено върху хората и върху бизнеса. Да не говорим за самоосигуряващите се в България и за хората България, на изкуството. Ние на 45-я ден имаше банки, които след извареното, 45-я ден след извареното положение, имаше още банки, които първо подписваха договори. Как се казва, имате предвид банките с Българската банка за развитие? Точно така. Тези с Българската договори. Банка реално трябваше още на момента и веднага да се приложат някакви ефективни мерки. И добре, да речем, че има някакво закъсняване. В момента аз не виждам желание или поне сигнали на правителството, освен 9% ДДС, за който може би ще си говорим след малко, в който да има желание или да се опита някой да направи някаква промяна. Какъв нов дизайн? Какво означава това? Изобщо да... За кое нов дизайн? Нов дизайн на сега съществуващите мерки. Министър Сачева мисля, че го каза и още друг. Казах някакви дори политики, да се поемат социални, здравни осигуровки, да се направи разсрочване за някои кредити, дори да се направи разсрочване за дължимите осигуровки в момента. Едва ли може и да се освободят някои бизнеси от осигуровки. Има ли желание, инструменти? Много. Има вече и практики по другите европейски държави. А може би какво просто трябва да се задържи, за да се очакват тези пари, които от европейската общност ще дойдат, но не знам те доколко могат да влязат. Ние ако разчитаме, да, докато виждаме инструментариума, по който се развива и се отпускат тези пари, докато ги одобрят, докато дойдат, докато измислиме правилата, плюс което, доколкото имам данни и информации, в момента обезщетенията за тези, които са си изгубили работата, се бавят в момента. Още едно перо, точно така от ново, още едно перо, в което като сложим една огромна макрорамка на цялата картина, а аз не виждам някаква светлина. По-скоро се вижда утежняващи фактори. Което от есента ли ще започне да дава ефект? Надявам се. Надявам се, но то трябва час по-скоро. Единствената мярка, която в момента работи, е тези безвъзмездната помощ от 3 до 10 хиляди лева за малките и средни предприятия, които и там трябва да има някакви критерии. Там е около 10-15% все още одобрено, но мисля, че там е по-скоро административен е капацитета, докато се одобрят всичките проекти. Там върви. Какво очаквате след 1 юли, когато ще влязат в сила новите облекчени ставки за част от ДДС? Очаквам облагането. Да се отвори една кутия на Пандора. Буквалния смисъл. Защото с какво правителството... Искам да кажа на зрителите, казах го в началото, че вие сте и данъчен експерт. Да. Тоест, много добре знаете какво става в счетоводството на фирмите. Точно така. С какво правителството убеди хората, че ресторантите са по-важни, да речем, от здравето на хората? С какво убедихме, не искам нищо лично спрямо ресторантьорите, но с какво ни убедихме, че фитнес центровете, спорта и здравето на хората, лекарствата, особено тези по здравна каса, възрастните хора, както знаем, кои когато си купуват лек, те не си ги купуват, защото искат, а защото се налага за жалост. С какво театрите, културата, кината... Ето преди вас имаше гост, който е малките бензиностанции. Абсолютно всеки един е затруднен в момента. И ние сложихме ставка за там, където има по-силно лоби. Финансовия министър и Менда Стоянова казаха, че са против. И какво стана накрая? Ти ако шефа на бюджетната комисия и финансовият министър сте против и приемеш нещо, тогава... Какво очаквате практически, така да завършим с влизането в сила на тази промяна? Че ще има някакво облекчение. Няма да има. Очаквам, че няма да има намаляване на цените на тези сектори, в които има намаляване на ДДС. И това ще доведе до недоволство и сред потребителите, и в останалите бизнеси.